Едно съобщение за драгите зрители. Значи часът в момента е 4 и 25 минути и ние ще ходим да качваме Черния връх. Идеята е да посрещнем изгрева там, т.е. ще учим по тъмно. Качваме се нагоре и сме по график горе-долу, ма се утъхме в Драгалевци, т.е. въобще не се вижда да има. Пристигнахме и си забравих челника, обаче ме служиха с челник. Толкова подготвени хора, които си носят два чанта. От колко ли идиотски изглежда става така? Колко тъпо, че на GoPro-то нищо не се вижда. Другите са напред. Не се виждат. Има много хора назад. Долу има гледка, но и тя не се вижда. Абе, качваме се. Сняг. Обзето. Това тук е София, тук долу едва ли се вижда, но има едни малки светлинки, които са другата част от групата. Има голяма група, която е напред. Ние с 100, ходим без челници, защото има, то не се вижда, има адски много звезди, има метеоритен дъжд, падат яко. И виждаме така две наведнъж човек. Да, виждаме по две наведнъж, т.е. всякакви огромни опашки, смисъл, хипер дълго падат. София, изгрева. Ето и че сме на върха. То не се вижда нищо, но ето тук има един стълб. Доста на вятър, а има камбана. И ето тук е върха. Ето е чайната. Ние в момента сме тук и чакаме долу е София. Хората се качват, идват, прииждат все повече хора. Все много народи. Не знам, сигурно сме 30 човека. Имаме повече 30 човека. Доволен ли си? Припича се на слънце. Да. Ух, че хубаво. Стана време и да си ходим. Правим сега в Камендел. И е супер красиво. Наистина е много яко. Духа. Маска поника. Отиваме към Камендел, по тази малка, късна и дълбока пътечка. Пристигнахме на Камендел и
е много яко. Дано да се вижда. Някак да се вижда. Хипер яко е. Пуснах дрон на Камендел и сега се прибираме. Да стигнем до колата и след това въобще ми тива на работа. Аз не знам как се прибирам, откъде. Стигнахме до колата и сега се прибираме. И така, тата ще ни зареже някъде. Прибрах се, изкъпах се и сега си лягам. Защото адски много ми си спим. В момента е 3 и аз не съм спал от много часове, не знам. Чао!